стане, ма да е чудо. Е, я дигни малко пите. Не, ба, пак керамиката... Де го шабане, бе? Дай, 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 керамиката. Керамиката, кураме, керамиката, така кураме, али гостаки и апаратите мълчат. Ама, това е на фишера, не? Всички апарат. Дайте пътам на дешата, бе, дайте пътам. Всички фишери. О, ясно, ама то няма ни мълчи А я, а на тяло хората те ще умре, ако направиш. Едно, че го не знаеш къде е. Е така да направиш. Ти го знаеш, че там не съм учиш. Да, не, номера да не, да, не, да не спираш на сигнала, да направиш тяло хората. Да, и да го правиш точно. Това няма... А добре, а джипи хипса лови ли ми това? А? Добре, защо няма джипи хипса? Не, дай, джипи хипса тук по това, въобще е едно, че го няма да го има това. Значи от тия банги... Тие където ходят с май лабицата особен, те ходят бавно и мълчат. И всичките са далече, и са тайнствени, потайни, всеки собственик на май лаб се лечи отдалече. От това не му се познаеш? Камък е много бължен. Всички това ще е само камък. Ама ти си бил на дискриминация ли? Е, ще мане монетата, да? В резюме, извинявам се за израза, да ти пикам на BBS технологията. Я тури сега. А това е било дискриминация. А на листа е, какво показвате с това? Даваш ли нас? Абе, особен цвят, нали? Сигнал съм не. Сигнал съм не. По принцип, ставително се купае. Ще се тук. Ай, е, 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 е,